сега през зоната пещера, ще мине в последствие. Добре. Накрая. Ние да видим. Вие сте напред. Да. Да. Да, така. Просто ще стигне там. Let's go. Thank you very much. Сейчас сантяга говорят, да. Есть два. Как по-русски. Летучая мышь. Летучая мышь. Бэт. Еще один. Ты хочешь, я... О. Вообще круто. Видно. Она прям спит. Она движется. Движется. It moves. But it sleeps. Sleeping. Сейчас лип. Ночь. Ночь? Ночь летит А, в пещере и... еще не ночь. Их тут еще много. Это butterfly. Я по-русски бабочка. Butterfly? Да. Бабочка это по-русски. Бабочка. Да. Oh, butterfly. But not bad. Butterfly. Butterfly, да. Еще один бат. Here. О. Many. О. Это тоже butterfly. Sleeps. Она Sleeping? очень хорошая шарки, когда она криво низко. Когда она скрива сделает это, она круглые оранжевые точки. Orange inside? Да. Обаче, може би можно на для зима готвить. They're spending winter here. Она Another one.
Окей. Ага. О! Very big hole. Это люди сделали. А, digger. Digging. Да. Searching for gold. Да. Let's go. Чакай сега малко. Окей. Угу. Мы... Сейчас тебе нужно бурук. Карта эту пещеру ты только Только номер без названия. номер показывает, вот, как называется эта пещера и ее Расположение. да. Let's go. Without the backpack would be much easier. Yes, but we don't want easy go. Easy options. We want it hard. Подай ранее Калин. Подай рюкзак Калин. Рюкзак? Да, потому что очень трудно будет. Там можно с рюкзаком? Трудно будет. Да. Берем, берем. Ще вземете ли раницата на папката? Да. Backpack. Тоест. Ага. Чи влиза? Не може влезти. Не, сериозно си? Не, няма да стане, няма да ми удобно обаче. Виж как като луктиш. Ами да, ама ще Да, ще ти ги дам. Ще го дам. разтъпем си горе. Защо не взимат въжето? Чакай. Да го вземат ли? Само. Ю. Ти решил с параница да тръгваш? Аз се обичам да нося много неща. О, this is very good. Я да си сложа каската да забрави. Давай. Чекай сте така. Извини. Но т.е. Това ли да си къде? търсиш си... Я чекай малко, можеш само да ти оправя каската, защото ти е много зле каската. Ти си дай. Значи търсиш стъпчици и хватки. Ето така, ако можеш си протегнеш краката, чакай като върна, може Мога да си го протегна, ама не мога, ръката ми е къса. Добре. Ето.
Той няма ли да ми Look, По-добре левия крак ще го служи на другата страна. where are your gloves? Добре. Чай да се. Кои са ми ръцете? Чакайте, стойте, ще се хвана. Пийте се ляво дясно. Браво, тебе нищо няма. Чакай, стой малко. Да обирам да не Мести десния крак сега. Или Чакай да видя къде да го изместя. можеш и тук. Тук, Това ти е левия, ама нищо. Да, знам. Ако така си решила. Very good. Тук има нещо метално. Ало, насипах и пръстите в него. Добре. Да, извади се пъстя от него. No, it's not good. No good. Don't do this. There is a metal ring. Don't. Yes, but she touched the rope. She touched the rope. Ай, стига бе. I know. Аз се хода на въздушна йога. Не на катерене. Yoga? There is metal rings in the rock. Don't put your finger in it. Okay? Yes, I know. And also the rope. Само трябва да пуснеш, мъже. Горе има ли хватки, бе, или няма съм забравил? Няма нищо. Няма нищо. А? Това не е ли мащерка също? Не знам, че такива, хем нарича, хем надържа, хем на... Държата.